Аз съм Мартин Карбовски и започваме на Остро. Така се казва в нашия бранш. Много е важно да сме в бранша и да започваме на Остро. Виждате ли ме, всичко ли е наред, колеги? Надявам се, че сме наживо в Patreon и при мен е Волгин. Чакай, другаря Петър Волгин, но това са наши такива иронични неща. Не ме виждат на камерите ли? Да, пак да започна, пак сигурно не са ни гледали много хора. Ние правим експеримент, Волгин трябваше да го запишем, но аз се изненадах моя екип, за което ви се извинявам, колеги. Искам да го пусна Петър на живо, защото всичко става много бързо и докато монтираме, докато това, нова. Та на живо сме, на Остро сме и дори успяхме да включим камерите. Добър ден, господин Волгин. Добър ден, имаме всички основания за едно прекрасно предаване. Господин Волгин, нека уточним нещо много важно. Абе, господин Волгин, господин ли сте или сте другари? Да не ви тегли наистина нататък, да където аз, мен ме приписват там, а може би и ти искаш па да сме там. Аз не искам да се върнем към другари, разбираш? Аз нали знаеш, че съм символ на толерантността. Тоест, като се каже моето име, и значи това е най-толерантният възможен човек, така че допускам всякакви обръщения, на който му харесва. Казва, да ми казва другар. Аз. Да, ти го казваш, да. Аз го казвам. Това е напълно достатъчно. Така че аз като символ на толерантността казвам, можете да ме наричате както си искате, няма никакъв проблем. Да. Ти си, според мен, много ляв. Не бъди ляв. Но това е без значение какво мисли са Карбовски за теб. В момента ти си героя на деня, освен нарязания войник. Слава Богу, войника нарязан ти не си. Обаче, тебе те забраниха, казвам го с лекота и хидност ни на това, че работата в държавна медия още е по-трудна от работата в частна медия. То вече те станаха ни същи така като трудност. Кратък разказ какво се случи четвъртък, петък, събота, защото ти го каза няколко места, но и освен това, аз вчера се заядох с твоя човек там, кой е шеф на радиото? Това са ми въпросите. Разкажи ми първо хронологията. Да, че хронологията всъщност е много обикновена, в нея няма нищо стресиращо. На нас, на нашия екип, ни хрумна идеята да поканим, да си говорим с посланника на Русия и с посланника на Украина. Нали, разбира се, ние знаехме, че няма как това да стане в едно предаване. Страшна идея. Да, нали, никой не се е сещал, никой не се е сещал до този момент. Някъде виждал ли си ги? Не, обикновените идеи да са ясни на всички, че това не е лоша идея, какво толкова. И решихме, поканихме госпожа Митрофанова и поканихме госпожа Илашчук. И ние така направихме. Година, да. Така. Поканихме ги. След известно време госпожа Митрофанова каза, да, окей, ще гостувам при вас и така нататък. Госпожа Елащук каза, или по-скоро нейния екип, казаха, тя в момента е заета, има много срещи, много ангажименти, по-нататък може да стане. И тук казаха, това е нашата история. Добре, след като по-нататък, ние сега ще направим с госпожа Митрофанова. Но понеже знаем, че ако в едно предаване има само госпожа Митрофанова, нали, стане вой. Няма проблем да бъде. Ако бе само госпожа Елащук, никакъв проблем няма да има, всички ще кажат, браво, чудесно. Тя да си ругае. Тя не е да си говорила. Така тя голямо хубаво интервю да отиде. Тя е говорила. Къде? Тя е говорила в нашето радио. Така ли? Така, да. При тебе? Не. Видя ли, тя иска да дойде, но не иска при тебе. И аз смятам, че е лично. Ти го каза. Да. Ти го каза. Да. Но, тъй или иначе, понеже знаем, че ако е само госпожа Митрофанова при нас, ще стане страшен проблем. Ще кажат, как вие тук, руската пропаганда и така нататък. Ние направихме още нещо. За същото предаване имаше интервю записано с госпожа Елена Поптодорова, която е, знаем всички, тя е страхотен евроатлантик. За баланс. Помниш, за всички гледни точки. Когато Слави почна да употребява това за баланс, уж на шега, трябваше да балансират, някой беше казал, и после опи и свърши. И така. Да. Така. И ето ние си поканихме, т.е. имахме записан разговор с госпожа Елена Поптодорова, така че никой да не може копче да ти каже. Съответно, ние сме дали, при нас е много сложна, знаеш, държавна медия, много сложна системата за това как се подготвят предавания, пишеш едни неща, те се съгласуват на нашите планьорки, на нашите срещи и така нататък. Всичко бяхме написали, аз го бях анонсирал във Фейсбук, то мина през нашите планьорки, на нашите заседания, никой нямаше нищо против. Тоест всички там шефове от най-ниското до най-високото ниво казаха, да, окей, добре, чудесно и така. Докато направихме интервюто с госпожа Митрофанова, докато изведнъж в 10 часа, не, в 4 часа след обед, господин Делян Пеевски излиза с неговата декларация. Ти това не го знаеш? Не. Той някъде излиза с декларация? Той излиза с декларация, да. Официална декларация, официална декларация от името на ДПС. Че е против това да има в национално радио интервю с госпожа Митрофанова. Това е декларация, мнение. Да. Неговото мнение. Аз мислих, че се е обадил. Отгоре се е обадил. Не, ето това е най-странното. Искам да се спра по-нататък върху него. И аз казвам, еми окей,
човека мисли така, всеки има право на мнение, да си изкаже мнението, разбира се, плурализъм, всичко останало, нямам нищо против. След което става 10 вечерта, ние монтираме интервюто, готово всичко и така нататък. В 10 часа ми се обажда шефката на програмния съвет на радиото. Тук трябва да направя една скоба. В радиото има много съвети. Да. Има управителен съвет, пълно има програмен съвет, пълния съвет. И всички съвети. Са на заплата. Е, ти мислиш, че пробоно ли ще са всички? Трябва да ви кажа, че в частите телевизии така работят 30 човека, около 300, айде така да рекам, 3000, са някакви маркетингови съвети, цензури и други. И ми казва шефката на програмния съвет, така и така, ние решихме да съберем програмния съвет, викам, а сега е 10 вечерта, в кога ще го съберете? Петък. В петък. Да. В 11 вечерта ли ще го събирате? А ти в събота да го пустиш 10? Да, в събота да. Трябваше. Не, 12. 12. В 11 вечерта ли ще се събирате? Тя вика, не, утре е в 8. Да. Казвам, какво в събота? В 8? Нагладно. Как така? То хората още няма са се събудили. Тя вика, не, ние ще го направим по интернет там, нали, в тези системи. Казаха ли ти, човека се обади? Не. Казаха ли, обадиха се отгоре? След малко ще ти кажа. И казвам, и каква е тая спешност? И тя казва, ми ще обсъдим твоите интервю с Митрофанова. Викам, че какъв е проблема, с че трябва да се става рано сутринта. До този момент кой го е видял това интервю? Ти редактора и кой? Никой. Не може така. Трябва да се. И те казват, там въпросната шефка казва, трябва да го обсъдим това интервю, заповядай да участваш. На мен, разбира се, веднага ми става ясно, че такова заседание се свиква с една единствена цел. Да, да бъде спряно интервюто. Така. Никакво обсъждане няма да има, никаква размяна на реплики, никакво убеждение. Даване и така нататък. Това е направено просто за да се придаде така една законосъобразна форма на решението, което те вече са взели. И аз си казах, вземете си го това решение, което сте взели. Законосъобразна форма на желанието на господин Пеевски. Да. Да. Аз им казах, вземете си това решение и си го сложете еди къде си, но просто каза аз... Каза ли така? Да. Ма къде си? Казаха ли сложете? Да. И казах, виждам, че вие много сте се оплашили от господин Пеевски, треперите като лис от брулен и затова аз няма да участвам в това обсъждане, защото ми е ясно какво ще се говори там. Ама не, нищо не е решено, заповядай, викам, не, няма да заповядам, нямаме. И така, сутринта те се събраха в 8 сутринта. И не беше там? Не. И в 9 бяха готови? И в 9, не, 9:30. Да. 9:30 бяха готови с решението и казаха, нали, спираме интервюто. Освен това, специално подчертаваме, че ти нямаш право това интервю никъде да го показваш. Не само нямаш право да го даваш на чакай други малко, медии. Ти тук що го донесе? Не се издавай. Не може да го пускаме. Не се издавай. Нямаш право да го даваш на други медии, на канали, на така. Ти нямаш право да си го слагаш в твоите страници в YouTube. Не може да го изпуснеш на улицата там. Еми, не знам. Някой трябва да върви след мен. Това е подло. Това ще бъде некоректно от негова страна по отношение на медията, в която работиш. Каквато и да е тя е БНР и трябва да сме коректни. Щом са казали не, ти трябва да си не сега. Така че. Не иска да ни го даде. Още от събота му казах, да, интервюто бе. Аз казах, нямам право. Той каза, не, няма ти го, дами това. Така. Да. И тук работата е в следното, че вече в БНР се цензурата си има име. Това е програмния съвет на Българското национално радио. Това е цензурата. Там Теодоси Спасов ли? Не. Ето това искам да ти кажа. Аз това го ден ги записам. Не. Значи, има управителен съвет, който осъществява прякото ръководство и има програмен съвет. Тори. Тук в тази работа управителният съвет няма нищо общо. Това си е решение на програмния съвет на радиото. Кои сте хора, все пак? Няколко пъти не иска да ги кажеш. Защо не ги кажеш? Защото не ги знам. Дайте ми. Мартире, не ги знам. Това са директорите на всичките възможни програми в БНР, които са сигурно някъде около 20. Значи хората знаят Хоризонт, знаят вероятно Христо Ботев, знаят Радио България. Освен това всички останали районни радиостанции. Радио Стара Загора, Радио Варна, Радио Благоевград и така нататък. Плюс музикалните състави, плюс технически дирекции и всякакви други. Това е така наречения програмен съвет. Може ли само да отваря една скоба? Бих искал като гражданин, който плаща данъци, и ако Петър ме подкрепи, ако достатъчно смел, сега това е провокация и към Петър, искам оставката на програмния съвет на БНР. Те, без никаква причина, свалиха интервю по заповед на Штуката. Това е чист комунизъм, бих казал фашизъм и каквото искате. Това е тоталитаризъм. В този смисъл би трябвало да накоплаците да се сетят, че с техните пари не се работи това, което трябва да работят журналистите, а те режат онова, което бихте могли да чуете. Лошо, добро, пропагандно, не пропагандно, както един посланик има. Ако сме във война, съгласен съм, изгонете Митрофанова. Но ако не сме във война и все още можем да говорим нормално,
трябва да чуем и Труфанова, както тя е била тук, така и в БНР. И БНР ще си направят големи плюсове да бият този канал, нали? И да кажат, ето, свободни сме толкова. И ние имаме, да. Това беше скобата. Ще поискаш ли ти все пак някаква отговорност на тия хора? Да, разбира се, че им искам отговорност, защото те това, което ти говориш, е едната страна на въпроса, но друга има една още по-страшна страна. Защото те всъщност на практика какво показват? Казват, няма свобода. Край. Ако до този момент в БНР е имало някаква свобода, вече я няма. Вече никой няма право да излезе от канона. Никой няма право да излезе от предварително зададените неща. И нещо още много важно искам да кажа. Аз съм сигурен. 100% мога ти се разпиша да ти, на каквото искаш, че Делян Пеевски не се е обаждал в радиото. Той не се е обаждал в радиото. Това е новина. Именно... Ако той се обади, приеме, че да. Ще ги е страх, те викат да, козируват, разбира се, господин Пеевски, да, сега ще му шепнат два шамара на така. А сега той дори не се е обадил. Не, казва, е ние да сме против. Не е нужно да се обажда. Просто казва, на мен тая работа не ми се обадил. Сами пак ще се забързали. Можеха да му кажат, ами ти не се обади, ние откъде знаем да го спрем. Не, обадил се. Не се обадил. Много бързо се задействаха. Ма това ти казвам. Всички чуха тази декларация на Делян Пеевски. Ето това е най-страшното, че дори без да се обажда, да. Сработва страхливия рефлекс. Mm-hmm. Сработва рефлекса на слугата, да. Който вижда, че господаря му нещо не е доволен и тогава слугата моментално се задейства. Не е нужно господаря да се обажда. Просто слугата знае, вече знае какво не се харесва на господаря и действа. Ето това е най-тъжното в случая и това е нещо, не може на което трябва да се върне внимание. Не мога да съм сигурен, но съм 99% сигурен. Такъв беше Борисов последните 15-ти на години. Според мен Пеевски е изместил Борисов и за всяко нещо, за всеки селски бюджет, за всяко решение за отваряне на нов бизнес, се обажда сега вече на Делян Пеевски. Според мен е така. Не така знам, беше дълго. Но аз съм сигурен действително, че не е било нужно той физически да направи нещо. Той е достатъчно да каже две изречения и хората, които се припознават като хора, които трябва да изпълнят някаква заповед, да. Извършват нещото, дори без той да им казва. А ти защо не каза, добре, няма да го пускам, добре, няма да правим скандал, ще се направим, че го няма това интервю. Как да се направи? Чест да кажеш на Митрофанова, госпожо Митрофанова, всъщност никой не е забранял вашето интервю. Някой го саботира в радиото и току-що импровизирам глупо в момента. Изгубихме записа. Еми, ще е странно малко да ти кажа, да мислиш ли? Направо е просташко тъпо. И сега... Ама че... щеше ти сега много обичаш явно да си герой. Ти си този, който прави интервюто, тя му го спира и така. Можеш ти да кажеш в името на радиото, че се направи на луд и сега много няма това интервю. Ще говориш ми това, ще успокоиш малко, ще кажеш така и така. Не. Тук знаеш ли кое е най-абсурдното? Че слушам аз и този Тагарев министър. Знаеш какво каза днес? Каза, ами странно е да даваме трибуна в Националното радио на посланника на Русия. Представете си, че примерно посланника на Германия през 1940 година, когато вече е започнала войната между Германия и Великобритания, на Германия дава интервю за BBC. Аз първо си мислих, няма как да има посланник на Германия във Великобритания през 1940 година, когато е започнала войната. И второ, да сравниш Русия с... Ние все пак не сме в война с Русия, нали така? Да, още не сме. Не сме. Да. Госпожа Митрофанова не е обявена за персона нон грата. Не, още Тоест, не. Тя се ползва от всички права, има и всички задължения, както всички останали посланици. Така че да кажеш, ние не бива да даваме трибуна на госпожа Митрофанова, значи ти си тежък политически профан. Какъвто е господин Тагарев и какъвто са всевъзможните тагаревци, които са налазили всякакви държавни позиции. Ние сме също национални медии и моля без квалификации. Добре. Въпросът ми беше, що не си затрая? Все пак може. Защото, не, няма как да си затраеш, нали разбираш. Освен това, аз съм го анонсирал това интервю, то се случва, то е направено, няма как да избягаш от това, пък и няма смисъл. Много хора в момента се радват и викат, това ще го вълнат. Прави се на много отворен, това Волгин, много отворен. Те за мен така говорят, не да не мисля, че не ще нападам. Това е много отворен, но ще го вълнат. А то това никой не може да избяга. Разбираш, че няма как да си 100% сигурен, че няма да те уволнят. Да. Винаги могат да те уволнят. Или да не ти подпишат договора. До кога ти е договора? А, той е безсрочен. Така? Но това не е... Виж какви договори има в... Чакай да ти кажа, това изобщо не е спирк. Да. Тоест, какъвто и безсрочен договор да имаш... Не, ще ги осъдиш поне после. Да. Ето сега, между другото, знаеш кое е най-смешното? Че там в това становище на програмния съвет, цензурското, са описани някакви точки, които аз съм нарушил в правилника на БНР. Което е пълна глупост, разбира се. Но
в същото време не ти дават, примерно казват, Волгин наруши точка първа, втора и трета. И как сега слушателя, аудиторията да разбере дали в това интервю, в това да. Интервю е нарушил тия да. Точки. А слушателя не може да чуе интервюто. Да. И как тогава можеш да прецениш дали Волгин е нарушил или не е нарушил? Това е все едно да кажеш, да имаш, да кажеш, ето Мартин, аз имам доказателства, че той е извършил престъпления, много сериозни доказателства. По член еди кой си, и когато те попитат, ама дай доказателства, нали ги имаш? А, не може. Да. Вие трябва да ми повярвате, че Карбовски е нарушил, има доказателства, да. Те са тук скрити, аз няма ви ги покажа, обаче той е нарушил и е виновен. Виж каква кафкианска ситуация се намирам. Вие сте в Patreon. Аз съм Мартин Карбовски, тук е Волгин. Волгин беше номиниран за независима смелост на второ място. Наградата получи Диляна Гайтанджиева. Това още не си го видял, не сме го пуснали. Не, това не съм го видял, да. Значи аз бях против твоята кандидатура. Номинирахте зрителите на Patreon. Може да им благодариш сега. Благодаря на зрителите на Patreon. Нашите зрители на Patreon. Аз казах, че човек на държавна работа не мога да получи награда за независима смелост. Обаче, виж как съм се объркал, защото при положение, че ти сваля вече предаването, мога да си оттегля противоречивото мнение. Нали? Всички бъркаме, така е. Всички да. Бъркаме. Не, смятам, че човек трябва първо да го уволнат и после да вземе тази награда, защото тя беше парична. Хората от 500 евро в рамка. Ама да. Много хубаво, много да, хубаво, виж, браво. Ние растем, благодаря на Patreon. Вие ставате вече национален канал. Да, но не сме ние сега темата. Това въпрос ми е, коя година сме? Как ти си? Все още 2023. Така. А изглежда като коя година? Може много паралели да се направят. Може би 1900, ако сме в по-близкото време, така 82-та, 3-та, нещо такова. Четвърта. Още не е почнал през това. Още не е почнал. Да, нали? Но все пак се усеща, че така не може да продължава повече. Не никой, съм сигурен. Виж сега, никой не може да знае, както и през 83-та година, хората не знаеха, ние си мислихме, какво си мислихме, че Тошо ще си е до живот и че всичко да. Това ще си, и че Брежнев ще е до живот преди да почине. И че всички останали. Група. Или Иванова. Но тъй или иначе си мислихме, че така по-скоро усещахме, че нещо ще стане. И то действително само след няколко години стана. Ние тогава изобщо не сме си мислили, че след няколко години ще стане. Мислим, че сигурно след 20, 30, 40 години нещо ще се промени. Да. Така че на мен ми се струва, не знам дали ще се каже добър пророк или не добър пророк, но на мен ми се струва, че нещо много скоро ще се промени. Не дай Боже, може към по-лошо. Винаги защото, може. Защото аз твърдя пък, че с тази забрана на падането на това интервю, декларацията на Певски и съобразяването на огромната национална медия с политик, който все пак е временен. Извинявайте го, господин Певски, но мисля, че по отношение на вечността и БНР сте доста по-млад и по-временен. Това ще отключи една лавина към уволнения, към много строга цензура, към негодувания, каквото имаше, много прикрито негодувание, такова, каквото имаше по времето на социализма. Но те първа, този процес върви от много време. Пак ще кажа добрите и готини имена, независимо, че мога да не се разбираме, на Генка Шикерова, Мирова Бената, Сашо Диков, много хора, които можеха да говорят и правеха интересни неща, но те бяха изритени в странично. И сега Волгин е останал последен на това малко островче, централно островче ще го наречеме, където се говорят свободно неща пред огромна аудитория. БНР е БНР, това е националната сигурност. И в момента, който бръкнете в БНР, извадите човека или извадите интервюто, първо вадат интервюто, после вадат човека. Не те плаша, но се надявам да не стане така. Това вече е удар по идеята за демокрация и това е връщане на нов мек тоталитарен режим, който се втвърдява като говеждо говно на слънце. Аз твърдя така. Ма така е, точно това е. И вече тук въпрос е каква ще е реакцията. Аз между другото се радвам. От кого чакаш реакция? Не чакам от никого реакция. Аз обаче се радвам, че има реакция. Има реакция. Аз чакам реакция, защото не останаха много хора. Сем и Соня бяха меки. Тя пак говореше с твърде нежни приказки, според мене. Ти беше също мек. Ами аз много се надявам. Между другото, да кажем на мене да кажа аз чакай сега. Да кажем на зрителите в Patreon, че утре ще има заседание на СЕМ, което ще обсъжда този казус. И аз много се надявам да ми позволят да отида там и да говоря за този казус. Да. Защото той трябва да бъде. Постоянно трябва да се говори за него. Ти сега ще кажеш, защото ти си много влюбен в себе си и така нататък. Не, защото не, това, не е, но това е открита цензура. Ти можеш ли да се сетиш за пример от 89-та година насам, в което да е спирано интервю с посланик? Няма да се сетиш, защото няма. Не знам. Няма такъв пример. Веднъж спрях едно интервю в Дарик Радио, бях заместник програмен с Иво Инджев.
Що? Защото разбрах за картончето. Това ме ти скочи картончето. Абе, някакси не мога да сравня Минджев с посадника на Русия. Да. Но той тогава се разсърди на мен, от тогава не ме обича. Просто аз реших, аз си вода. За нас е много важно. Тук има последните двама човека, които си канат когото си искат. За нас точно е много важно и става Богу, те са му дали да го направи, а не са ти казали, защото нямаше да се разбере, ако ти бяха казали. Абе, не го прави, няма да го пусне. Да, да, нямаше тогава такова нещо. Да правиш? Нямаше такова тогава нещо. Тогава какво да правиш, ако и ти то, бяха казали? Точно, разбираш ли, аз поканих посланник Митрофанова, защото знаех, че няма да има проблем. Да. И между другото, ето за това аз искам да и не се притеснявам да го направя. Човека, който е генерален директор в момента на БНР, аз знаех, че от негова страна проблем няма да има, наистина от негова страна проблем нямаше. Кой е генерален директор на БНР? Казва се Милен Митев. Не е верно. Ти си мислиш, че е Делян Пеевски. Аз не мисля, аз имам доказателства. Не, виж сега, работата е там, че наистина с Милен Митев никога не сме имали проблеми с това, което той винаги ме е защитавал. Ти можеш да бъдеш сигурен, както и зрителите. Това колко тебе, важда мене не ме ще, аз мога да се шегувам с него. Добре, шегувай се. Той аз мога да се шегувам с него, както и той с мене. Но той получава ежедневно обаждане от всякакви политици, какви ли не, които казват, аре бе, няма ли да го махнеш, той е Волгин, няма, виж колко проблеми имаш с него и така нататък. По-хубаво го махни да ти е мир на главата, обаче той не ме маха за сега. Да. Коментирай днеска колегите по доста така мисирски начин. Аз мятам, че колегите е време да бламират, да остракират по един друг начин Пеевски, защото това е цензура. И не знам колко е виновен той, ако не е звънял директно. Между това не се опитам да го оправдая. Според мен се е обадил. Но днеска те го питаха за тебе и той каза, че няма да отговори. Несериозни въпроси. Да. Това ли каза? Каза, но на несериозни въпроси няма да отговоря. На несериозни въпроси, господин Пеевски, ако вашата декларация, която е чисто партийна, на не най-голямата партия и все още не е ръководна роля на партията, нали вашата партия? Управляваща партия. Управляваща е, обаче не е ръководна роля. Няма го това в Конституцията тя да казва. Ба майче, ДПС си е с ръководна роля, нали така? Условно нямате такова право. При положение, че ако това не е сериозен въпрос, и при положение, че Пеевски почва да определя кой да гостува и кои са въпросите, това вече е точно тоталитарен режим в медиите. В момента, който един човек казва, тези въпроси не са сериозни, айде малко по-възпитано, този човек не може да говори, айде да му свалите това, това е край. Край с медията. Това аз между другото се чудя къде са господин Пеевски, нали е либерал. Нали, той е част, ДПС е част Audi. От либералните там, които нали, за либерала кое е най-важното? Да. Свободата. Нали, той, либерал е равно на свобода, на човек, който защитава свободата. Така че господин Пеевски, къде му е защитата на свободата? Винаги съм искал да кажа на избирателите на ДПС, че ДПС са хора, които са членове на Алди, които поддържат най-ЛГБТ концепциите, най-левите, най-либералните, най-идиотските неща в Европа, между друго. Но това политик да каже, че не трябва да има интервю с някого, не с някого, с посланика на една от трите велики държави. Той казва, това, че не е съгласен, декларацията му е не да го няма. Той казва, това е кофти, нали така? А, ето за това ти казвам, той не е спрял интервюто. Той има право да си го каже. Той не е спрял интервюто. Той не е спрял интервюто. Не, спря го програмния съвет на БНР. Да. Това трябва да се каже, защото цензурата никога не е такава ефимерна, някаква да плува си извъздуха и така нататък. Да не би да се ти кари да го защитаваш сега, да не фърляме вината върху него. Не. Работата е там, че виновен, защото всеки може да изрази мнение. Господин Борисов, господин Пеевски, господин не знам там кой си Кирил Петков и така нататък. Но тези, които са го направили, те са истинските виновници. Нали така? Аз не им знам имената, ти не ми ги каза. Ама каза, аз не че ги знам. Не ги познаваме. Ама аз не ги знам. Мога да ти кажа само името на човека, който не е гласувал за. Това е директора на Радио България, Краси Мартинов се казва. И него не го знаеш, обаче ето човека. Краси Мартинов за шеф на програмния съвет. Да го ето, той е гласувал, единствен е гласувал с въздържал се. Сега аз имам един въпрос към тебе, който е много важен по отношение на реакцията на журналистите, която е на време, която е сега. В момента, когато ти имаш проблем, а основният проблем в тази страна с журналистите е, че не си каниш сам гостите, не можеш сам да ги избираш, от някъде започва да се обажа, то да дойде, това да каже. И така ние не правим журналистика и това ми е бил винаги на мен най-страшният проблем и затова съм се бил удрен и съм се прецакал. Защото аз искам да си каня сам гостите. Ти си каниш сам гостите. Нали факт, така? Да. Каниш го, не го пускат. Обаче, един ден се разбра, защото един човек, който се казва Венелин, каза за човека Антон разни неща, после при Генка, нали, знаеме кои са, а после човека Антон каза ти ми водеше Борисов.
И аз се чуда, абе, момчета, когато сте имали проблем с тия неща, който някой ви води някого, защо малко не се опълчихте? Думата е опълчение. Ти сериозно ли питаш? Ами да, защото да го разкажеш това с закъснение. След 3 години. Венелин, да. Може би 5 години, защото Бойко, години, Бойко да. Го води, водят го там непрекъснато, нали? Така че не можеш ли... В момента, който стане проблема, изокайте се, уволнете се, спрете да работите. Кажете, няма да работя така. Е, верно, те ще ви плачат със съд. Е, верно, те осъдиха Карбовски. Те го мачкат Карбовски, нали? Но в крайна краища да продължиш да работиш по този начин означава да не работиш. А то още повече, пък закъснялото признание е още по-тъпо. Да. Значи, първо, що се топите сега? Първо е трябвало да го кажеш това, което се е случило, когато да. Е станало. Значи, Венелин Петков, когато кандидатстваше за шеф на БНТ, нали, аз тогава бях потресен, че този човек иска да стане шеф на БНТ, който е показал, че е податлив на натиск. Е, какъв шеф на БНТ ще бъдеш ти, като който ти говориш? Се обади? Да. Аз говоря за Венелин Антон, аз не съм казал Петков. Абе, нищо, аз говоря за Венелин Петков. Добре. Значи, а пък да си признаваш след 3 години или след 5 години, това вече е върха на несериозното поведение. Антон се вързах и му отговаря. Ти ми водиш, еди кой си? Оле, вика, ние така, така. А другия вика, апа ти път си по-виновен. Абе, момчета, ясно е, че има натиск. Винаги има натиск. Във всеки сериал човек да прави, смешки да прави, пак има натиск. Обадят се от BBC да те вика така и така, това тук не може да го кажете. На този натиск трябва да се реагира веднага или спираш да работиш. А знаеш ли кое е най... Аз за това си мислих сега. Че мислих си, че в BTV и в Нова там цензура няма. Не. Не, не, абсолютно сериозно съм говоря. Я там пак. Цензура, но да. BTV и в Нова цензура няма. Знаеш ли защо? Защо? Защото има автоцензура. Защото там никой няма да си помисли да покани Елеонора Митрофанова. Защото всички са съгласни с нормите на журнализм. Нали разбираш? Да. Никой няма да си помисли да покани, примерно, Арестович. Аз не знам каква гордост е на тази маса да има двама човека, които са канили Митрофанова. А едното дори не го излъчка. С това ли остана да се гордеем? С това ли останахме да се гордееме? Лично аз смятам, че няма нито гордост, нито голямо страх. Това е най-нормалното страшност. Нещо. Най-нормалното нормално е да поканиш, нещо. Защото има голяма война, се риска да стане още по-голяма. Трябва да ги чуеш, спориш, да им кажеш, бе, вие какви сте. Аз каня сега от тук, искам да поканя Митрофанова, ако искаш и ти ела, ще повтаряте, няма как. Да, тук и основното ми към нея ще бъде. Аз съм против падането на паметника, рязането, но не искам... Това ще започна. Не искам чуж посланник да ми прави забележка за това. Защото това си е наша работа. Разбираш? Не искам да ми скача като Захарова. Захарова е по-нервна от Митрофанова. Това ще бъде. Моите условия е да не ми скача на мене и на държавата ми, че сме махнали паметник. Така се решили, така го направиха. Законно, незаконно. Аз не съм съгласен, но аз не искам да подаквам някой, който е чужда държава. Разбираш? Имаш право на това. Ето това е. Всеки да има правото да може да изрази позиция, без значение дали тая позиция ще се хареса на някого или няма да се хареса. Не, не всеки вече това свърши. Но... Не, не всеки. Аз за това ти казвам, че вече цензура няма, защото не е нужна. Не, но има списъци, забранителни списъци за гости. Този не може, този не може, този не може. Вчера аз очаквах ти да се появиш в една от телевизиите. Ама ти, нали виждаш, че те постоянно обсъждат това неизлъчено интервю и в БНТ, и в Нова телевизия. Обсъждат без да кажа човека, който го е направил. Пуснахме една интервю с Митрофана, беше същото. Те казаха, в една малка медия. Това в Панорама. Аз почнах да гледам рейтингите на Панорама, те се оказаха по-малко от 300 хиляди. Не сеща, че ние тук правим 300 хиляди, спокойно. Така че, затова ти казвам, че автоцензурата вече е толкова силна, толкова всеобемаща, че не, няма нужда да има цензура. Да. И това е най-страшното. Няма нужда да има цензура, в държава се роби. Съвсем нормално е. Аз смятам и ти препоръчвам, ние с тебе малко да си затраеме, да си млъкнеме и да се поразкараме малко, защото се съсредоточаваме огън върху себе си. Ние не сме нито матросовци, нито сме някакви големи смелчаци. Освен това, като виждаш, че сам се бориш за нещо, а другите не го искат, защо ти е да мръткаш в тази посока? Абе, аз не се възприемам като някой човек, който се бори. Разбираш, не се мисли за човек, който е тръгнал на някакво знаме. Да, не, отивам да им обясня. Да. Между другото, аз при тебе гледах Соня Момчилова, когато тя каза, ако някой има проблем с цензурата журналист, да се обади. Да се обади. И аз точно това смятам да направя. Утре смятам да се обадя на СЕМ и Соня, да им кажа... Соня, напомняме ти, че един човек, тук го каза, нали? Да. Един човек да ти каже, Соня, има един колега проблем, ако може нещо да... Така че аз ето за това искам да се оплача на СЕМ от цензурата в радио. Да. Защото така е редно. Не след 3 години. Като Венелин. Колко ти заплатата? А, това е тайна. Добре. Няма право да я разглася. Много ли държиш да си в БНР? Да.
Ще ти кажа защо. Първо, причините са ми най-вече чисто лични, защото аз съм от малък такъв човек, който винаги много обичал радиото. Много боли, като седнеш от националната медия, паднеш в другата. Предполагам. Да. Но тъй ли, че аз винаги съм обичал радиото, винаги съм обичал да работя в радио. За мен това е не просто някакво място, където си изкарвам хляба, но и както всеки човек трябва да си изкарва хляба някъде. Това на мен си ми харесва да го правя. Чисто така като. Ма това е някакво твое предпочитание. Аз твърдя, че аз държа много повече от Волгин той да е в радиото. Аз държа ти да си там поради простата причина, че аз слушам това радио, ние плащаме данъкоплатците за него. Всички плащаме, и без Волгин радиото ще се обезмисли. Казвам ти го като комплимент. Знаеш, че сме се карали 300 пъти и сега не смятам, че трябва да се прегръщаме и да ти викам ура. Не е нужно, разбира се. Да, той го прави само от самолюбие, всичко за това цялото. Абсолютно. Да. Но идеята да няма такъв човек или хубаво да има, аз съм слушал и твоите колеги. Майко, направо ми иде да чупа радиото, като слушам твоите колеги. И ти ме дразниш много, но... И на мен. Да. Но все пак, ако някой иска да чупи радиото заради Волгин, това е добре. Ако някой иска да чупи заради колегите му, това е другия човек, нали? Това също е добре. Това означава, че това е баланс, разбираш ли? И там се говори, че има енергия. Без тази енергия означава, че всичко е под похлупак и всичко е след декларация на Певски. Ама както е в други, както е в големите телевизии, нали виждаш, там има една гледна точка, една единствена и нищо друго. И още нещо, искам да напомня на Козилата, примерно. Помниш ли коя беше тя? Една, да. И сега ще депутати от ПП-тата и ДБ-тата, че когато аз работех в ТВ7, Козилата беше поканена там. Дойде с кървава глава, говорихме си, никой не е скачал. Това беше важно да се отразява. Те ме обиждаха тогава, не ме обичаха обратното. Обиждаха ме, че аз работя за Пеевски тогава. Нали? В момента аз имам един много тъп въпрос. Абе, хора, сега като аз поработих за Пеевски, но Козилата беше поканена, сега вие работите за Пеевски, а Волгин ще иска да го изгонят. Вие разбирате ли къде остава? И аз искам да помоля депутатката, която се нарича Козилата, да се застъпи за Пеевски. Козило, ти може да не го харесваш. Той може да не е твой тип. Той може да говори ужасни глупости. Той е абсолютен провокатор. И освен това е руски шпионин. Обаче, гледната точка на БНР-то, За Волгин каза за Пеевски да се застъпи Козилата. Така ли казваш? Искаш да кажеш Волгин. Пред Пеевски за Волгин. Много ме дразни, като ми нарушавате мисълта. Значи, искам Козилата да отиде и да излязат те с декларация. Въпреки, че Волгин не ни харесва, демокрацията ни задължава да го защитиме. Ама аз искам да ти напомня, че Козилата беше излязла с декларация срещу мене. Не само тя. Няколко души от ДБ. Добре, какви демократи са това? Ти разбираш, те взеха властта и почнаха да махат. То не ми харесва. Еми, бен ви демокрацията, разбираш, това е феноменален тоталитаризъм и те го представят като прогрес, врач. Освен това, депутати от ДБ организираха съдебни процеси срещу мене. В момента срещу мен вървят съдебни дела за много пари, организирани от депутати от ДБ. За какво бе? Ами защото съм написал нещо във Фейсбук, което на тях не им харесва, и те ми организират примерно единия процес, иске за 100 000 лева срещу мен. Ти ме попита колко ми е заплатата. Доста по-малка от 100 000 лева. Ако е 50, така, добре са. Не. Абе, пази си заплатата, ти кажа, защото тук така... не мога да докараш почти нищо, не знаеш. Ебе, тук може само да ги дразниш, а така и заплата и ги дразниш. Представяш колко год. Да. Така че, виждаш тези хора, които са, нали, демократична България, не знам си какво, много са демократи и така нататък. Това са последните хора, които уважават демокрацията. Петре, докъде ще стигне това? Ние се смееме, обаче както се смееме. Смееме, той е Реко Алексия, така се смееш и по-добре. Еми, то за това, знаеш ли, трябва да си ти. Е, това е според мен. Да бъдеш себе си или до там ли стигна? Трябва да си ти и да правиш това, което смяташ за редно. Чакай, докъде ще стигнат те обаче? Това не знам. Това не мога да ти кажа. Това е много важно. Не мога да ти кажа. Сега, аз предполагам, те малко бавно загряват, но колкото и бавно да загряват, все пак се вижда, че в света стават някакви промени. Тези промени ще се отразят и в България. Ще се отразят. Ние последни махнахме комунизма, то падаше, там се тресеше, пада стената, те там трябва 2 месеца да се усетят. Не, пак се усетих. А освен това, все пак сега информацията много по-бързо се движи, отколкото преди 35 години. Така че съветвам ги да бъдат малко по-реактивни. Не мисля. Те мислят, че са фанатични и фашисти, някои от тях съвсем сериозно. Повечето са конформисти. Повечето са на където духа вятъра, така че моля ви, ориентирайте се по-бързо на там, на където духа вятъра, за да не се каете после, че не сте взели на време за воя. Аз не бих им дал такъв съвет. На където духа вятъра не се ориентирайте, защото
така живееме и цял живот, понеже натам духа вятър и всички сме с това най-съща посока. Ама понеже тези, от които зависи, винаги се ориентират натам, на където духа вятъра, нека да се ориентират, че това, което те си мислят, че в момента духа, не е тази посока, която ще бъде и след не много дълго време. Аз моля хората, които се имат за демократии, които са получавали във всички медии все пак проява, сега аз не мисля, че... Мисля, че е абсолютно редно да излезете и да започнете да считавате онзи по най-волтариански начин, онзи, с който не сте съгласни. Защото с една декларация да махаш интервю, с една декларация, с една заповед, с едно обаждане да махнеш журналист, това вече не е онова, за което вие се правите, че се борите 2012 година, а ние сме се борили преди вас. Не да защитават човек, с когото не са на едно мнение, а да защитават правото на всеки да има мнение. Ето това трябва да бъде. Тоест да защитаваш... Ние сме на по-горния етап. Някой, който има различно мнение, започва да го бият с камъни. Да, трябва да се съпротивляваш срещу опита да бъде наложена цензур. Ето това трябва да правят хората. Да. На мен така ми се струва. Аз така бих направил. Аз почвам да ги дразня всичките, защото ми се струва, всички чакат нещо и не мога да разбера. Искам да кажа любезно, учтиво, цялото ми уважение към президента. Ако това продължава, те могат спокойно да режат всекакви канали тук вече, разбираш? Защото ние едно време като волното търговско дело, те не те пускат никъде. А сега имахме някакъв излъз. А махате от едната медия, отиваш друга. После отиваш друга, после накрая те гонат изцяло в YouTube. Обаче YouTube знаеме на кого е. В момента, който те решат да се подмазват, ще обадят където трябва и ще махнат и целия YouTube, ако трябва. С декларация на Певски махат YouTube. Тогава ще отидеш в Екс. Ще отида в Екс и при Мъск и пак ще трябва да събирам 180 000 човека. Ще ги събереш. Ще ги събереш, аз съм сигурен. Сега, искам да кажа на всички, които искате Волгин да го няма, че той ще го има, защото аз ще му изляза с оферта, ако те изгонат, Петре. Не сме вързали и цъфнали, обаче ако те изгонат, ще ти организираме едно студио. Супер. Да. И ще направим отделен канал. И ще искаме процент. Естествено, къде това вече процент? Не е като в БНР, така. Нати едни пари, прави така, какво ходи, си искаш, да. Да. Тук вече трябва да е по-така. Не, сериозен съм. Най-глупото нещо, което ще направи сега политическата класа, е да те махне. И ще ви кажа защо. И мен това не ми харесва да го махнете. И ще ви кажа защо. Защото той ще се върне на бял кон и утре ще иска да е шеф на БНТ, БНР. И така ще порасте. И на двете си едновременно. Да, а аз винаги съм казвам, да не го героизираме това Волгин чак па толкова много. Не го уволнявайте, защото много мраза да се героизира точно па Волгин. Съгласен ли си с мен? Абсолютно съм съгласен. Не знаеш моята теза, че ти прави всичко възможно да те уволнат и те като вземат те уволнат, ти преземеш ти направят паметник някой ден, което аз като дисидент не мога да понеса. Как не забравяш, ние се, двама дисиденти. Как ще премириш с това? Ние двама дисиденти, просто не можеш Волгин да ме изпревари. Паметника е за мен. За тебе, добре. А ти вземи БНТ. Като те уволнат малко, после ще те върнат. Това не е смешното. Това е цика в тази държава. Уволнява едната власт, той го дойде, че... И стане шеф. И стане шеф. Ама стане и сатрап, след това да знаеш. Да, защото шефството върви с сатрапството явно. Няма как да ги разграничиш двете неща. Значи Волгин е готов за сатрап. Още малко му остана едно уволнение само. Нали знаеш, те най-големите тирани се пръкват от най-великите революционери. Да, или да, да, да. Не, отвъд шегата, да подкрепим Петър. Това е моето послание. Не Петър. Да подкрепим свободата. А, Мартин. Да подкрепим Митрофанова ли ми свободата? Не конкретен човек. Няма да подкрепя Митрофанова. Не конкретен човек. Да подкрепим свободата, да имаме право на мнение. Митрофанова трябва да й даваме възможност да говори. Както и на Олеся трябва да й даваме възможност. И на Олеся. На Олеся. И на господин Мъртън. Който ходи само при кого? Е, той беше оня ден. При Косио. При Косио. При Косио, избира си човек. Господин Мъртън, ако искате истинска публика, заповядайте при нас. Дарик Радио умре. То кой слуша Дарик Радио? Не знам. Поред мен е умрел. Пролет, веко отиде с тем, кой слуша Дарик Радио? Да, бе, Пролет слушаше път тя, повече го слуша и тя. Добре. Нещо, което искаш да кажеш на Певски. Първо. На тази камера. Ами искам да кажа, че човек трябва да притежава колкото и пари, влияние, власт и така нататък. Трябва да има и ако щеш 1% смирение. То може да не се проявява винаги, но винаги трябва да има този процент смирение, защото иначе много рискува. Много си нежен. Иначе, чакай малко. Рискува да се сгромоляса тотално, а това ще бъде зле най-вече за него. Ако имаш 1% смирение, това сгромолясване може да не е чак толкова болезнено или поне ако стане, няма да е чак толкова страшно за самия човек. Тоест, препоръчвам поне 1% смирение. Къде си ти, че да препоръчваш на господин Певски? Най-приятелски.
Най-приятелски. Толкова нахална история, просто... Аз съм толерантен човек, нали ти обяснявам? Хем е кошаво, хем нахално, някакси... Не, това е, Мартине се нарича толерантност. Аз към както кого? Ти казах, към всички. Аз съм толерантен към всички. Няма да се сгромоля с Певски. Певски е новия султан, те 2012 го бутаха, а 13, сега 2013. А сега му целуват подметките. И... Не, това наистина е много интересно, аз много се забавлявам с това. Хора, които направиха, не просто му целуват подметките, хора, които и си изградиха цялата политическа и журналистическа кариера върху омразата към Певски, да. Сега са негови първи изпълнители. Господин Певски, аз ви казвам, тия хора ще ви подведат. Тук имате много по-верни хора в този канал. Да, но те чуе. Ще ме чуе. Нещо на хората, слушателите на БНР, кажи им онова. А не само слушателите на БНР. Все пак на ръба ли си ще махнете, нямаш такива индикации? Не, няма такива нямаш, индикации. Не. То няма за какво. Значи, не е толкова драматично. Ако ме махнат, един ма, няма за какво. Не, няма как за какво няма да ме за какво, махнат. Ми, няма. Ти си натрупал такъв списък, аз имам тук списъка, на който си води Певски за тебе. Напротив, аз се държа изключително законопослушно, изключително изпълнявам всички точки, разпоредби на правилата. Няма за какво да ме махнат. Няма причина. Как те нарекох по телефона? Въжи играч. В момента другаря Волгин е така. Аз се малко дори ти завиждам на нервите, защото... Ама за мен това не е нещо необичайно, нали? Да, знаеш? Ти си добър. То, това си е част от играта. Приел си е тая игра. Иначе, ако нямаше да каня госпожа Митрофанова, щях да каня само Мърта, Нолесия и всичките тези и нямаше да имам никакви проблеми. Да. Аз знам, че в момента, в който поканя госпожа Митрофанова, ще си имам проблеми, обаче на мен ми е интересно да чуя нейната гледна точка и затова я поканих. Към екипа да каже нещо. Искам списък на всички хора, които са без проблеми, да ги каниме само тях. Следващите 3 месеца. Мъртън, Олесия. Всички присъдружни държави, които са коалиция на желаящите, плюс Инджев, Минчев, сещате се, да, всичките там. Да. Имате, направете ми списък, това ви казвам, сещате се. Нали? Така трябва да бъдат канени постоянно. Аз ти благодаря, че ти правиш това, което правиш, че най-вече се държиш, защото това не е лесно, искам да го обясня и на зрителите, не е лесно в една такава бюрократична среда човек наистина да прави онова, което смята за свобода. Бюрокрацията е затвор, това е клетка. Наистина е така. Между другото, винаги съм казвал и при теб и на много други места съм казвал, че в радиото има свобода. И доказателството за това, че в радиото има свобода... Вече не. До сега имаш свобода. Добре. Да видим от тук нататък какво ще стане. Дай ми сега интервюто и повече да не се занимавам. На остро тръгнахме, на остро свършваме. Аз съм Мартин Карловски, това е Patreon. Ще го видите след няколко часа или един ден в Noisy ми звъни. Аха. Ще го видите в YouTube канала ми, ако до тогава Певски не е дал някаква декларация. Да закрие YouTube. Аз се шегувам, обаче нещата са такива. Така че на остро. Стоп.